Здравейте, кинофенове! Тази седмица по българските кина излезе дългоочакваният филм за остатият побойник – Дедпул. Чакай малко. Да не би да искате да ми кажете, че дебелия Райан Хига и мякащия брат Пит тук ще правят ревю на моя филм? Айде, понеже съм в добро настроение, ще ги оставя да продължат и ще видим. Да започваме! Нека веднага започвам с това, че Дедпул не е типичен филм за супергерой, който сте виждали. Но това е така, защото образът на героя е доста различен от всичко останало. Освен че е цапнат в устата и има хъпливо и цинично чувство за хумор, Дедпул съзнава, че е в комикс. Той много често разчупва четвъртата стена и започва да си говори с публиката. Точно тези причини, плюс факта, че ако някога има филм за Дедпул, той задължително трябва да е над 16+, са в основата Fox да не даде зелена светлина в филма за толкова много години. Разбира се, това беше така, докато в интернет не изтекоха тестови кадри, по които феновете обезумяха и едва ли не извиха ръцете на студиото да направи филма за любимия им супергерой. След като изгледахме Дедпул обаче, можем спокойно да кажем, че всички фенове ще бъдат напълно удовлетворени, защото Дедпул е страхотен. I'm touching myself tonight. Главен виновник за създаването на филма е Райан Рейнолдс. Имам чувството, че той изпрате на планетата Земя с една едничка цел – да изиграе Дедпул. След отвратителното представяне на Дедпул в X-Men началото върху лак, публиката на чело с Николай Долдуров заслужаваше възмездие и го получи. Така е. Спокойно можем да кажем, че Дедпул е най-близкият до комикс и филм за супергерой, който сме виждали. Целият тон и настроение на филма е напълно в стила на остатия побойник. Освен Райан Рейнолдс, във филма страхотно представяне направиха и Морена Бакарин и Ди Джей Милър. Като цяло целият актьорски състав на филма е на едно много високо ниво. Същото можем да кажем и за режисурата на филма, която е невероятна. Екшън сцените са заснети много добре и показват всичко случващо се, без да се прескача от кадър в кадър. Разбира се, във филма беше използвано голямо количество CGI, но в случая на Дедпул, за разлика от другите комиксови филми, това работеше в плюс. Друго интересно решение, което видяхме, беше преплитането на Дедпул с герой от X-Men. Видяхме Коулс и Negasonic Teenage Warhead. В крайна сметка можем да кажем, че Дедпул е една страхотна екшен комедия, която ви препоръчваме да гледате на големия екран. Ще направим една малка промяна в начина, по който оценяваме филмите, които гледаме и коментираме заедно с вас. От сега нататък оценките ще варират от 1 до 6, както беше в училище. Оценката, която поставяме на Дедпул, е много добър 5. Ето това от нас, кинофенове. Надяваме се нашето видео да ви е харесало. Напишете долу в коментарите какво вие мислите за Дедпул. Можете да се абонирате за каналите ни във VBOX 7 и YouTube, където ще намерите много интересни филмови класации и ревюта. А за повече новини от света на киното, посетете нашата Facebook страница. До следващия път. Чао. Чао.